Часовникарите в Париж са в готовност за сезонната смяна на времето, което ще бъде предпоследния път, в който европейците ще превъртат стрелките назад или напред. Европейския съюз ще отмени смяната на времето, която се прави два пъти в годината – от октомври 2019, оставяйки на страните членки избор към кое часово време да преминат – лятното или зимното. Антуан Валтер е майсторът, който отговаря за въртенето на стрелките на старинния механичен часовник на сградата на Парижкото кметство. Краят на смяната на времето няма да промени кой знае колко нещата за нас. Ще спрем да работим в два уикенда през годината. Разбира се, това е традиция на 40 години, част от живота на хората. Но е вярно и това, че е в същината на известни проблеми в някои страни. Просто трябва да се нагодим към промяната. Смятам, че е добре да се запазят ръчните занаяти. Това е традиция в една система, която почти напълно е станала електронна. Това е чудесен начин да се запази традицията. Повечето майстори и часовникари, както производители, така и търговци, не смятат, че тази промяна ще се отрази драматично върху работата им, но тя ще възвести края на една дългогодишна традиция.